Здравейте хора, аз съм Нон и днес играем в сървъра на един приятел, наречен Creepcraft. И да, сам съм в сървъра, не знам що. В следващият епизод с мен ще снима едно момче. И сега в този епизод ще правя кула, ако имам материали. Направя една количка от Калстон, макар че имаме много айрон. Да. Калстон, тук имам лако. Кулата ще бъде от дърво. И от кулата ще се ходи, до кулата ще се ходи от нашата къща. В смисъл тук от къщата. Къде ми е айрон? Айрона и тия неща ни ги даде админа. Да не се чудите къде имаме толкова много неща. Ама защо правя толкова много стълбове? Сървъра е много готин. Ако IP ще има в описанието. Защото още не знам как се правят тия неща с да ви излиза на екрана. И така, да почнем кулата. Ама ще трябва да очистя тук. И ще направя малка рекламка. Абонирайте се за The Play и за Cridio. Що за тях? Защото за тях искам бе. А не за теб. И за мен се абонирайте, не за тях. Предимно за тях, защото те са по-добри от мене на Майнкрафт. Аз съм... ако те пък не харесват тях. Значи ще е 10 висока 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Леле ме, аз ако се хвърля... не можа да умра. Този път се опитам да скоча в водата. Мадафака! Машината нацели водата. С малко много трудни неща. Пак я оцелих. Да май наниска водата. И да, бях почнал една поредичка, Minecraft Survival, но без да искам. Я бях прецакал. И... колко си бе? Я бях прецакал. Под прецакал, преди че когато я коментирах, я бях направил HD, а пак той екрана ми се е смалил и... не знам, че е изгледания на нея. Не че по на то ще имам повече. Не. Трябва ям. Че ще измря. Какво имаме? Картофки, морковчета, има морковчета. Аз ще взема тук 30 няколко морко. Така. 30. Чакам да се регенерейтна, защото аз се хвърля, умрях. И ще да биг фейл. Наполовин сърчите и пък и се зареди. Да. Ти каза да не са фур. Мадафака! Целия. Кулата няма да е кой знае колко хубава. Обикновена количка. Във водата или тук? Следващия пак ще е във водата. Наполовин сърчите останем пак с нея. Така този път имаме по-голяма засилка. Още можем да скочим. И да, вижте ми скина. Кафе як. Як. Фак! И да, оцелих я. Изчакайте само си пусна скайпа на отпочиващ. Така, готово на отпочиващ съм вече.
напише на админа и да сложи Residence плагинът, защото да може си резиденс на къщата, кулата. Оу, мадафака. Не можеш да презаредиш. Сега ако се фърля на половин сърце басува. Не губиш бас. Загуби бас. Сега ще умра. И затова ще се фърля във водата пак. Та няма я оцеля. 4 съм гладен. Пак лева много бързо. И сега, като съм сам в сървъра, мога да легна да спя. И да стане ден. Леле, пиле са зеле. И аз пак умрях. Не умря на 2 сърца и половина пак. И да, къщата ни е под водата, ама сега от кулата ще се забелязва. Fuck you, bitches! Motherfucker, S.O. Аре, лягай, бе, мършниц. Добре, като не е нощ, аз ще да му правя кулата. Обърках посоките. Скачай в кулата. Добре, взема умра пак. Няма да умреш, никой. Сега е ниско, де. Аз забравих да кажа, тук с мен е Трейс, мадафака. Само Трейс. Скачай си в дупката. Инкамп. Още няма. Как се изрусих, Напълни сърците. Задържах шифт, пак се изрусих. Пак се изрази. Вече е нощ. Карам ръката. Не, няма. Макар че ние имаме поръчки. Чучки, шмучки, кръчки, Паричка. Само да видя тези дали ще ми стигнат. тези. Тук има още парички. Имаме 26 чучки. Добре, 18 ти ще няма ти стигнат. стигнат. Ще ми стигнат, да, ще ми останат. 7. Трябва ли са ти само? Да, може я пак да заприлича някакво циганско. Да, циганско малко. Да, защо пак се изтърсих, бе? Шифта ми се прецакал. Shift. Имаш 2 шифта. Shift. Че това не мяза много на кола. Вярно. Shift. Няма прецакал, защото ще падна и ще се самоубия. Не, но 2 сърца ти останаха и се регенерират. И преди да почна да снимам, бях слезнал да покопам малко за диаманти. Докато копах надолу право към 12 метра, паднах в лава и изгорях с диамантна кирка. И с... Много силна. Много други айтеми. Майка ти стара проста! Качи си по къбълстоун. Нещо против. Не. Ще влязна с злом. Там чакам това момче да стане, защото пак и то спи как баба ми. 10 години. Не, баба става рано. Да знам, това беше намек някакъв. Shift, работи, не ме прецаквай, защото ще те бъбе Shift. Имаме и друг shift, размени ги. Майка ти Shift къде е, ба? Да, но на мен този колостон няма ми стигне. Не съм видя дали има още копа. А се обърпаш честовете. Има още едно колостон. Не се слизаш, защото ще умра. По този начин, но по този става. Но бавно. Не, изрусих с чак долу, мадафака. Паднах някъде другаде. Да знам къде паднах. Извинете хора, само ще включа барайте. Виж, я няма виждате. Обсидианът. Всичко няма виждате. Да.
И ако тръгне лава, Единствения начин тук фръкна един. Ой, майка ти дай ба. Ето вече виждате. Да, няма да започна сега. Руд да стане светло. И следващият епизод, това тук ще го направим стълби и това ще си го направим като честрум. И не забравяй да ме представиш. Няма. Никой не забравя. Само ще си представя приятела. 39 да се надявам, че няма да ми стигне пак. Да се надяваме, че няма да ти стигне пак ли? Да. Да не се надяваме. Пак няма ми стигне. Ми знам. Затова казах така, да се надявам. Ей, shift смотам! Баш минете хора, шифта ми е толкова стъп. Къде пак? Я заебем. Къщата. Това не прилича много на кула. Прилича на някаква скала. Шифта ми да заработи. Да, наистина, малко помязва на някаква скалчица. Скалчица. Давай, измислям много думи, знам. Много тъпи думи. И така, тук ще трябва да е още двечки. Двечки, печки. Може да ми стигне, бе. Да, ще стигнеш, ти хърти са дори. Ето, хърти са ти 8. Какво правиш? Кула. Мяза на задни. Не знаеш как много добре се прави кула. Какво направих, бе? Кони Айланд. Готово. Кулата е комплитната, макар че е доста... И там е изрод. Макар че е доста giant. Виждам как се получи. Мълчи, че аз ще получа главата ти някъде. Да, моите глави. И да, завършихме кулата. Мадафака. Не си. Как ми става? Тук защо е тъй? Да. Тук как да бъде? Яре, хампел. Яре, хампел. Не знам как да го направя. Тук ще има, от тия страни ще има по 2. И вече си метрично. И сега да нацепя водата. Fuck you, bitch, вода! Имаше стълби за тази работа. Не знам, да е по-екстремно. И сега... И тъпемно. Имаш стакове с такова. Букуци. What the hell? Имаш Къде? стакове с честове и което. Дани ще го убия. Къде ни е Глостона? Админа го слага. Къде е нашия? Nothing, Кегуе. Ето го е Кьоро. Дани няма тук да е спокойно. Сега измислих малко по-голяма циганика за колата. Майко, само ще сложи Глостон на дупките ли? Не, ще сложа на тия места ще бъде Глостон. Да ще е по-годино. Тупи малко Глостон. Тук му ще осветляваме. През нощта. През нощта. Глостон. Глостон. Да. Аз как... Motherfucker, bitches, yeah. Кони Айланд. Мъкни с твоите тъпи детски, ма. Не, детски. Кони Айланд. Да. Тъпите Waverly Place. Не учи си. Заде. Тук направо... Защо не направим такова? Малко се самоубихме на нещо. И така направихме кулата. И това ще бъде кратко на този епизод. Аз бях... А това беше... Minecraft Survival епизод. Не, чакай, не Minecraft Survival. Minecraft Ultra Survival епизод 1. И очаквате епизод 2, който ще е с My God. Minecraft и до скоро!